следва много важна категория – инвеститор в околна среда. Победителите ще бъдат номинирани за европейските награди за околна среда на Европейската комисия, чието координатор за България е Българският форум на бизнес-лидерите. Така отличените тази вечер ще представляват страната ни в състезанието за едно от най-престижните европейски отличия. Да видим 17-те номинации. Мога да кажа само, че тази година да се двойно повече от миналата. Ангело България с проект за замяна на съществуващите парни изпарители за сиропи и стринови. Била България с проект за оползотворяване на биоразградими отпадъци. Отново Била България с проект за добрите практики в производството на плодове и зеленчуци за опазване на почвите и подземните води. ЧЕЗ Разпределение България с проекта Бъдещето в нашите ръце за минимизиране на рисковете за околната среда и биологичното разнообразие. Chariot Motors с проектът Chariot електронен бус намалява вредните емисии. Coca-Cola Hellenic Bottling Company България е инициативата Моят зелен град, която през 2015 година поставя акцент върху залесяването. Девният цимент с най-добрите налични техники в циментовото производство за контрол на безопасността и опазването на околната среда. Дънди Precious Metals Челопеч с проекта Устойчиви бизнес практики, Лъжандула и Рози в грижа за околната среда и устойчивото развитие. Отново Дънди Precious Metals Челопеч с инициативата Зелени площи за Златица. Интеримидж и Макс Европа с инициативата Аз карам велосипед по следване. Коника Минолта България Ековизия 2050 цели намаляването на въглеродни емисии с 80% до 2050 година. Лидер България дай шанс на Балканката. Над 212 000 балкански бездърви са пуснати в българските реки за 3 години. Мобилтел МТел Екогрант финансира безвъзмездно малки, но стойностни екологични проекти, насочени към деца. Пощенска банка, проектът Фъркати градски типове цели да промени нагласите на хората и да ги провокира към действия за опазване на птиците. Siemens. Популярността на проекта Зелен офис, чиста природа доказва ключовото значение на устойчивото развитие и екологията. Smart Energy Group България с фокус върху възобновяемите енергийни източници в Европа. И Солвей Соди с изграждането на новата вакуумна дестилационна група. С удоволствие искам да покажа на сцената сега госпожа Ивелина Василева, министър на околната среда и водите. Добър вечер, уважаеми господин президент, уважаеми вице-премиери, уважаема госпожа Фандъкова, Ваше превъзходителство, уважаема госпожа заместник-министър, скъпи дами и господа, многоуважавани от мен партньори. За мен е огромна чест и удоволствие тази вечер да връча наградите на победителите в категория инвестиции в околна среда. Наистина е впечатляващо, че тази категория и номинираните в нея стават все по-популярни и все повече. Двоен ръст в рамките на година. 17 проекта, които са израз на корпоративната социална отговорност на бизнеса. Един важен елемент от конкурентоспособността на българския бизнес. Благодаря на всички вас за това, че мислите за природата, за това, че се грижите за нея. Защото грижата за природата не е спиране на икономическата дейност, както някои мислят. Грижата за природата е развитието по устойчив начин. Благодаря за това, че се съобразявате с екологичните изисквания. И не само. Осъзнавате важността на това да правите инвестиции в производство, в бизнес, което е насочено към прилагане на принципите за ресурсна ефективност, за опазване на околната среда. Защото това е грижа за хората, това е грижа за нашите деца. Благодаря ви. Сега може би да пристъпим към оповестяване на наградените. Трето място в категорията инвеститор в околна среда се присъжда на Солвей Соди.
Уважаеми господин президент, уважаеми вице-премиери, министри, дами и господа, много съм благодарна от името на изпълнителния директор на Зове и Соди, господин Спирос Номикос и целият екип за тази награда. Всъщност тази дестилационна група, която беше открита през юни месец, е част от мащабната инвестиционна програма на Зове и Соди, която води до непрекъснато подобряване в опазването на околната среда. Така че ние сме изключително горди и признателни за това, че ни отличихте. Благодаря още веднъж. Второ място в категорията се присъжда на Lidl България. Здравейте на всички! От името на Lidl България много благодарим за наградата. Както всичко при нас и нашите CSR кампании ги правим с много сърце и с много желание. И така от името на рибите много благодариме. Те не могат да си го кажат, но имаме подкрепа. Така че благодарим. Победител в категорията инвеститор в околна среда е Девня Цимендов. Това е изключително високо отличие за нас, присъдено от такова жури. Новата линия несъмнено е нашата жури актуалната през последната година, но това ще ни кара да работим още по-усърдно за постигане на по-високи резултати. Благодаря. Благодаря. Категорията, която следва, е за малко и средно предприятие с най-добра цялостна политика в областта на корпоративната социална отговорност. Такова отличие връчваме за 7-ми път, за да насърчим малки и средния бизнес в активно осъществяване на етични практики и социално отговорност. Номинираните са АБВИ. С ти водиш промяната. Проект показва, че и малки екипи могат да участват активно в социални инициативи. Баумет. Действай днес, промени бъдещето. Устойчив и иновативен проект в полза на хилядите хора с диабет у нас. CMS Камера на Кенет на България и тяхната продължителна подкрепа на фундация СИДър, която се грижи за младежи в неравностойно положение. Евробет с Евробет Талант, програма за млади хора, занимаващи се с изкуство. Еврофутбол, програма Спортни таланти, финансира индивидуални спортисти за участие в състезания, лагери, екипировка. Синергия с проекта Синергия, силата на сетивата. Искам да поканя на сцената сега госпожа Даниела Везиева, заместник министър на икономиката, за да връчи. Уважаеми господин президент, уважаеми вице-премиери, госпожо министър, Ваше превъзходителство, госпожо кмет, за мен е удоволствие да връча наградата в категория, която е свързана с малкия и средния бизнес, който в България не е никак малък и среден, но най-вече в категорията, която показва гражданската позиция и активност на всеки един от нас. Социална политика, социална отговорност. Ценности, категории, които всеки един от нас с поведението си следва да налага в обществото. Обществото, каквото ние си го направим, това, което ние искаме да бъдем като личности в него и като цяло то такова част от Европейския голям дом, от старите демокрации. Затова благодаря на всички вас, които, освен че преодолявате това да правите бизнес,
което си е доста напрегнато упражнение. Вие намирате време за това да налагате сред младите ценностите, които са особено важни, за това ние да бъдем едно наистина силно, интегрирано гражданско общество. Благодаря ви, господин Хира, на вас и на цялата ваша асоциация за това усилие за поредна 13-та година. Благодаря и очаквам този ваш ентусиазъм да е достатъчно заразителен за всички останали бизнес компании в страната ни. Благодаря ви. Аз сега може би да номинирам. Трето място в категория най-добра социална политика на малко и средно предприятие се присъжда на Еврофутбол. За мен е чест да бъда тук сред вас. Благодаря на всички за това, което правят. Благодаря на колегите ми, които от 5 години насам, с които от 5 години насам правим програма Спортни таланти и подкрепяме спортните таланти на България. Аз на своя ред искам да поканя на сцената един от нашите герои, лекоатлетката Карина Колие, която е една от нашите над 200 спортисти, които ние подпомогнахме за тези 5 години с над 500 милиона лева. Кари, моля те, заповядай при мен. Здравейте! Искам да благодаря от името на всички спортни таланти, на вас и на Еврофутбол за възможността да се развиваме като спортисти и като личности. Правите много и ви благодаря, защото имаме нужда от това. Второ място в категория най-добра социална политика на малко или средно предприятие се присъжда на Евробет. Добър вечер, аз съм представител на партньора в тази програма. За втора година получаваме второ място. И това е много ценна награда за нас, защото тя показва, че и за журито, и за хората, които седят отстрани, всъщност културата и бъдещето на младите таланти е много важно. Аз съм убедена, че талантите, които подкрепихме в последните 3 години, много скоро ще бъдат на сцените пред вас. Благодаря ви! И най-престижното място, първа награда, в категория най-добра социална политика на малко или средно предприятие се присъжда на IFV България. За нас е голяма чест, че сме тук. Благодаря на журито, страхотно жури. Благодаря и на Жоро Луичев за този разговор преди 2 години на чаша вино, когато след това решихме да кандидатстваме за членове на форума и което ни направи част от това семейство, да споделяме толкова чудесни практики, да ни мотивира да сме все по-добри. За този проект, това, което мога да кажа, най-ценното е, че той беше измислен и реализиран изцяло от служителите на компанията. И мисля, че донесе щастие не само на децата, за които беше предназначен, но и самите служители станаха по-щастливи и по-добри хора. Много ви благодаря.